Can't keep my hands to myself. Завърших в University of East London през 2015 и още тогава отворих самото си име, Иванка Христова. И през 2016 започнах да работя върху новия си проект Spring Summer 17, който все още е в продажба. Естетиката на марката ми е доста цветна и доста eye-catching, да кажем. Общо взето, да, наистина обичам да експериментирам и да се възползвам от новите технологии, защото нетрадиционни нови начини има и технологии на развитие на модни продукти, като лазерно изрязване, като дигитално принтиране, което аз използвам във всяка една колекция. Честно казано, аз нямам определени цветове и материи, които използвам. Гледам да използвам по-sustainable материали, които да бъдат и user-friendly и environmentally friendly. Като цяло, моят процес на работа е най-вече забавление, защото все пак ако не можеш да се отпуснеш и не можеш да обичаш това, което правиш и да го правиш с кеф, няма как просто да даваш хубави резултати. Естествено на хората, които купуват дрехите ти. Като модерна версия на пепеляшка, може би това би била историята на тази колекция. Много точно приказна, защото е цветна, защото силуетите са много момичешки, цветовете са меки. За мен тя е просто една детска история.